Здравейте, приятели! Аз съм Дара и сега ще ви покажа моите неща. И да започваме. Първо от тази книжка за оцветяване. Това ми е книжка за оцветяване за цветя. Много е красива и да, много интересно. Тук има цветя, които съм рисувала. Както и да е. Това ми е книжката от Макдоналдс. И аз имам молив на Попи, защото обичам много розово. Така че тук съм и рисувала и ми се получи малко отвратително. И тук много съм драскала и тук доста съм драскала също. Тук съм си залепва. Тук гайдайма, гасеничка. Този сега гайдайма, защото на български канал. Това е Попи и Бранч. Тук малко не ми се получи. Тук малко не ми се получи. Добре, малко да правя. Как? Тук още съм драскала. И тук много съм драскала. И тук малко. И тук съм драскала, да. Сега това не е книжка. Това ми е татуировки. Ми беше много. Това е когато взимахме братовчет ми от тях. И това мама нещо ми го купи, защото да. И да знаете, много искам тази татуировка. Това тук. Това тук така. Така. Здрасти. И прази клип, не ме прекъсвай сега. И да, много татуировки. Сега ще ти покажа моя дневник на Monster High. Но сега няма да го отварям. Както е. Тук са Неврера, Гулия, Дракора, любимото ми чудайсте. На тази ни запомних името и на този. Това е тук е Аби, Клео и Франки. И отзад пак Франки, пак Клео, пак Аби. Така че и тук е логото на Monster High. И сега последното нещо. После така тази снимка на Драколора. Тя беше от... В училище имахме... В училище бащата на една моя приятелка ми подари едно такова. Да, той беше готвач. И всеки има се покусенока нинджа и Гердан. И такова. И такова нещо. И тук е Драколора. Има. И да. Сега ще покажа най-старата ми книга. Това е за Ариел. И тук съм я рисувала. И тук я рисува грозно. Тук не е драскано, малко да.
тук драсках. И тук драсках. Тук драсках и тук. И тук. И